Здравей, Виктор. Сега ще си задаваме въпроси и аз ще ти задам първия въпрос, който е: на колко години си? На 8. 8 години. Това е кой клас? Сега ще ставам втори, по-скоро утре. А утре е първи учебен ден, да? Да. Така, да. А можеш ли да прецениш на колко години съм вероятно аз? Труден въпрос, не? На колко ти изглежда? На 25. О, браво, ще те черпя, Виктор! Аз съм Марио Бакалов, по професия пилот. Базиран съм и живея с моето семейство във Франкфурт. Летя най-големият пътнически самолет в света, Airbus A380, с който кацнах преди няколко години тук в София за първи път в историята. И вярвам, че почти всичко е постижимо в нашия живот, стига да искаме и стига да инвестираме време и усилия. И затова съм и мотивационен лектор и посещавам различни компании и конференции, за да окуражавам хората и те да преследват и постигат техните си мечти. Здравей, Нико! Сега ще си задаваме някои въпроси. И ако искаш, ако ти имаш някой въпрос специален към мен, ако искаш, започни ти. Няма много. Няма. Добре. Да, към вашата професия. Да, слушам те. Какво е постоянно да летиш във въздуха, да превозваш много хора, всеки път да кацаш от писта на писта и по цяла нощ, по цял ден, до края на деня? Да, много добър въпрос. Действително, от една страна е голяма отговорност, защото летиш много хора и тези хора ти се доверяват и, нали, те всъщност си дават техния живот в твоите ръце. Да. И те ти имат голямо доверие и ти трябва да изпълниш това доверие и трябва да ги летиш, да ги транспортираш от А до точка Б и да са живи и здрави. И да е приятен полет. Нали така? Да, и да много да внимаваш за опасности, защото точно може да има всякакви летящи неща, може да се сблъскаш с друг самолет, да ти падне горивото. Точно така. Да, времето някой път може да бъде лошо. Буря, вятър. Да, такива са едни ледени капки, които могат да заледяване. Стъклото. Точно така, да. Град, нали, тези топки, които падат. Да. И светкавици може да има. Да. Или пък през зимата снежна виелица. Какво е това? Снежни вятър. Ами когато вали сняг, много силно, със силен вятър. Да, такъв много силен, който може да издуха дори самолет. Да. Така че има различни неща, действително, които трябва човек да се с пилотите, да се справят с тях. И за да мине един полет, приятно за пътниците. Така че това е голяма отговорност, но от друга страна е и голямо удоволствие, защото си представи да летиш този голям самолет на височината, на 11 км височина, с тази модерна технология, да виждаш различни градове от света, всеки ден нови хора, нови места, така че е много вълнуващо. Да, също така може някои да са много доволни от полета, че им бил много приятен, може да са си починали. Да. Знаеш какво правят пътниците, като са много доволни от полета? Какво? Ръкопляскат ни. Ти летял ли си? Да, ръкопляскат. Сега едно как Да, съм летял един път, като съм бил много малък с самолет. Само помня, че на майка ми и на баща им много им харесал и на мен. Полета? Също така, да. Да. Много беше приятен. Да, а поглежда ли си в пилотската кабина? Има ли си възможност или да видиш какво правят пилотите? Не, но баща ми един път отида в пилотската кабина и една жена му даде да кара самолет. Сериозно? Да, с един мъж. Вау, с жена стюардеса, вероятно, му е дала вратата и му е дала. Да, дори има и снимки. О, вау, сериозна работа. А ти искаш ли, би ли искал да караш самолет? Да летиш Да. Верно ли е това? Да, така е. Аз също много искам да стана пилот, но знам, че трябва да се учи много и има доста време до тогава. Нищо въпрос, човек да има мечти, нали? А пък да сподели преди малко, че математиката ти е добра и английският ти е добър, което са важните два предмета точно за да бъдеш пилот и в авиацията. Математика и английски. Да. А колко души превозят, знаеш ли, най-големия пътнически самолет, например, моят самолет, колко хора са в него? Не, предполагам около 200-300. Повече? Повече? 400. Още повече? 500. 520 пътника плюс 24 души екипаж. Така че можеш, като станеш голям, да транспортираш почти едно село. Какво е мъгла? Какво е мъгла?
Ами мъгла, общо взето, е... Те, между другото, и възрастните хора не знаят какво е мъгла. Мъгла е всъщност облак, както ги виждаме облаците, само че на земята, а не на високо. Облак на земята е мъгла. Мъгла е тогава, когато не виждаш добре. И това е типично за, например, есента, сега едните месеци, октомври, ноември, ще започнат първите мъгли, някъде до февруари, март. И това е много опасно за самолетите, защото когато не виждаш писта, например, трудно кацаш. Обаче пък ние в самолетите имаме едни специални уреди, които ни показват как да летиме и как да кацаме на писата, макар и да не я виждаме с очите си. Така че това е мъгла. И модерните самолети, почти всички, могат да кацат автоматично. Тоест, простено казвам, натискаш едно копче и самолета каца сам. Защо гумите на самолета трябва да се приберат, когато самолетът излита? Защо? Колесника, да. Защо? Защото понякога може да вали градушка, може някое, както казахме, заледена капка да удари някоя от гумите, тя да се спука. Има едно такова, как се казваше, да се притегля, земно притегляне или нещо се казваше, което тежестта на гумите не ти много позволява да излетиш, тежи ти. Да, ами да. Беше, да. И също така, като се удари в нещо и се спука някоя гума, като тръгнеш да кацаш, тя ще се забие някъде, самолета може нещо да се удари, да се запали и ще стане ужасна работа. Затова най-сигурното е да са приберени. Да, точно така се прибере. И също, знаеш, колесника, ако е навънка, той прави съпротивление с въздуха. Все едно, като караш кола с 100 км в час и ако отвориш прозореца и си пуснеш ръката надясно, правил ли си го? С ръката да си я пуснеш от прозореца. И какво става? Вятъра ти е бута. И същото е в самолета. Ако извадиш колесника, вятъра го бута и те спира, с други думи. Това се нарича съпротивление. Да, също могат да се откачат тези гуми, ако не са... Откача, да, ако много бързо летиш, да. Може да така цениш, все пак... Ужасна работа. Всичко ще се строши. Всичко се щупи, да. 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 Ще кажеш, какво е да си дете? Да съм дете, да си слушаш родителите, да се храниш добре и също да слушаш в училище и да четеш, да правиш математика и всичките ти задължения и домашни. Много хубаво ги описа тия неща. Супер. Ти си перфектното дете, ако ги правиш всички така, както каза. Какво са приятелите? Приятелите са общо взето част от семейството. Така поне аз виждам нещата. Защото семейството не го избираш, но приятелите ги избираш. И ако си избереш действително добри приятели, които са винаги до тебе, които харесваш, които си помагате, които ти е приятно да прекараш време, те с времето общо взето стават все едно са част от твоето семейство. Така е при моите приятели и те са все едно част от моето семейство и са много важни за моя живот. Какво си мечтаял като дете? Като дете мечтаях да стана пилот. Имах една мечта и това беше и да стана пилот. Мечтаях си някой ден, като съм голям, да лета самолети, големи самолети, да пътувам по света, да съм в различни държави, да виждам различни неща, различни кътчета на този свят. Много беше за мен важно да нямам един такъв ежедневие, едно и също, да ходя на работа в офис. Исках да правя нещо, което е различно от всички други хора, каквото те правят и да съм най-вече някъде на високо, да имам добра гледка, да виждам слънцето всеки ден и затова си мечтаях като дете. Отварях прозореца в нашия апартамент и гледах към небето. Тогава нямаше чак толкова много самолети, както е сега, но все пак от време на време минаваха и аз ги гледах, наблюдавах ги, махах им и си мечтаях някой ден да съм и аз някъде горе при тях.